Здравейте! Вие сте с видеоканала на Утро.бг и днес ще поговорим за жените, които губим. И по-точно за истинските жени, които са били с нас, но са си тръгнали и повече няма да се върнат. Защо се случва това? Разбира се, лесно е да обвиняваме другите, но е хубаво преди това да погледнем себе си. Грешките, които сме допуснали, компромисите, които не сме направили, обвиненията, пренебреженията, с които сме се отнесли към нея. Ако не винаги, то почти винаги вината е самите нас. И почти винаги ние сами сме си виновни, че сме изгубили най-истинските жени в своя живот. И така, защо ние мъжете губим най-истинските жени в своя живот? От една страна, причините са сложни, но от друга съвсем прости, елементарни и ясни. Ето защо сега ще опитам да ги изброя, като последователността им не е нужно да е такава, макар че обичайно е такава. Ние привикваме с идеята да виждаме обожанието в очите на жената срещу себе си и малко по малко спираме да се борим за него. Забравяме, че тя има нужда от същите неща, от които и ние, да се чувства харесвана, забелязвана, сексапилна. Забравяме и да я ухажваме, представяме да я караме да се чувства жена. Държим се с нея, все едно ни е майка, а не жена. Очакваме да ни готви, да разтребва, да чисти, да поддържа уюта в дома ни, да ни успокоява, когато сме потиснати, да ни оставя на мира, когато сме нервни. Също така, напълно убедени сме, че я познаваме отлично. Не се стараем да откриваме нови страни от характера и същността й, и дори се дразним, ако се появят такива. Не се опитваме да я преоткриваме. От една страна, вече не сме аз и ти, а ние. От друга обаче се опитваме да моделираме това ние, налагайки своето аз над нейното, налагайки своите виждания над нейните, налагайки своите стереотипи над нейните. Смятаме, че ни е длъжна да ни разбира, когато нищо ни тежи, а ние самите отказваме да я разбираме. Отказваме да я изслушваме, когато е разстроена. Даваме и съвети, надявайки се по-бързо да обърне гръб на негативните емоции, за да ни зарежда отново с позитивизма си. Натоварваме я със своите проблеми, но не искаме да се натоварваме с нейните. Вече не проявяваме инициатива в секса. Знаем какво се хареса и на двама ни и приемаме това за напълно достатъчно. Забравяме да я изненадваме и провокираме, да я съблазняваме. Започваме да забелязваме как тялото й се променя и забравяме, че същото се случва и с нашето. Започваме да я гледаме с други очи, но не гледаме през тях себе си. Ние, мъжете, вечер прекарваме повече време на телефона или пред телевизора, отколкото в разговори с нея. Не общуваме осъзнато, не общуваме качествено. Не я слушаме, когато ни говори и не се опитваме да говорим истински с нея. Забравяме, че макар да живеем в еманципиран свят, мъжът продължава да бъде мъж, а жената жена. Искаме от нея да е силна, да се справя с всичко сама, да е борбена и решителна. Искаме от нея да се държи като мъж, за да можем ние да се държим като жени. А как е при вас? И вие ли сте загубили истинска жена? Жена, която никога няма да забравите. И вероятно повече никога няма да срещнете такъв човек в своя живот. Можете ли сами да си признаете грешките, които сте допуснали? Успяхте ли след това да се поправите, да станете по-добър човек? А ако това не се е случило и все още сте с нея, то пазете я. Защото нали знаете, когато истинската жена се тръгне, тя никога не се връща назад. Ще сме ви благодарни да споделите с нас в коментарите вашето мнение по тази тема. Благодаря ви, че бяхте с Утро.бг.